В студиото вече са моите гости Васил Добрев, който е юрист и е мениджър на проекта професионален домоуправител, както и Николай Фарашев, който в момента е председател на управителния съвет на етажната собственост и вече се е възползвал от тази услуга. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Благодаря ви, че сте мои гости днес. Господин Фарашев, какви са най-честите проблеми на етажната собственост, с които се сблъсквате? Проблемите са много. Още с пристигането в блока, новоизбраният домоуправител спомена, че трудно събира средствата за текущи разходи. Всичко се дължи на междуличностни отношения по етажите, на това, че част от собствениците не живеят в блока, са пуснали наематели, трудно откриваеми. И наемателите не желаят да плащат? Наемателите или не знаят, или нямат разрешение да плащат. Говорим за междуличностните отношения. Част от хората са на базата, аз с тая домоуправителка не се разбирам, няма да плащам. И бяха се натрупали задължения по 2-3 години хора, които не бяха плащали. Обща събираемост на средствата в блока за поддръжка, за текущи разходи беше около 30%. Само? Само. Дори няма и на И просто бяхме на ръба на да спрем да плащаме и да почнем да изключваме ток, асансьори и така нататък. Много е неприятно. А пък хората, които не плащат, трудно биха могли да бъдат принудени да... Значи, по принцип, по стария закон, тези разходи, които не можеха да се съберат от всички собственици, се поемаха от тези редовни платци, което не беше правилно. Изобщо, да. Живееме 27 апартамента, плащаме 6. Тогава минахме на варианта платен домоуправител. И намерихме 8-9 фирми. Интересното беше, че повечето от фирмите ни пратиха по една офертичка и когато ги поканихме на разговор, те казаха, че няма какво друго да добавят. Всичко е написано в тях. Докато въпросната фирма на господин Добрев се отзова веднага на поканата, пожелаха лично да дойдат на место и дойде господин Добрев, заедно с бъдещия ни домоуправител. Така. Ние си поставихме проблемите. Основното събираемостта на вземанията, уточняването на таксите по апартаменти и неотложните ремонти в входа. Така. Господин Добрев много компетентно ни обясни нещата. Каза, че могат да ни решат проблемите, както се оказа в последствие, че го правят. И реално от 8 фирми избрахме тяхната, която моментално започна да действа. За 3 месеца събираемостта в блока се покачи на 90%. Как успяхте, господин Добрев, да накарате съседите на господин Фарашев, които не желаят да плащат, все пак да платят? Положителното при нас е, че, както господин Фарашев каза, има много лични отношения. Примерно някой не харесва ръководството, друг се чувства онеправдан и така нататък. Нашата идея, при условие, че не сме стигали до съд, е тази събираемост. Слава Богу, да. Просто наистина има един по-чест диалог, който водим реално хората с отчетността, която даваме при всички обявления, които залепим как се формират, как се разпределят таксите, при промяна в обстоятелствата, примерно различни опитатели, някой си тръгва, друг идва, се променят и такси. Всичко е на база. Хората видяха, че се работи по точно изискването на закона. Спазва се закона с повече диалог и успяха да покриват задълженията си, все още го правят. И мисля, че скоро ще стигнем 100% в тази етажна собственост. Намерихме много бърз диалог с тях. Много е хубаво това. Какво направихте съответно с наемателите на апартаменти, на които им е забранено да плащат? Реално се свързахме с собствениците на част от тях, къде директно, при някои индиректно, защото собствениците не желаят да излизат на светло, така да се каже. Да, чрез наемателите поставихме въпросите, реално обяснихме, че няма как да се ползват дадени блага и все пак те по закон имат задължения да участват в консумативните разходи на входа.
от някъде срещнахме съпротива нормално в началото, други ни обвиниха, че сме примерно фирма на еди кой си в хода, така нататък. В последствие всъщност се уточни, че не е така. Искаме да решим и тяхните проблеми с всеки един индивидуално. Имаше конкретно в хода на господин Парашев и хора, които изобщо не отварят, стоят зад вратите и така нататък. Просто когато дойде време за плащане. Но постепенно, с търпение, добро отношение, разговор, успяхме да намерим добрия тон с тях и да си свършим работата. Добре, какви са техните аргументи? Аз не проумявам как можеш да живееш в един блок, да използваш асансьора, стълбището и в същото време да очакваш, че съседите ти са длъжни да плащат твоите такси. Ами това го има почти във всеки един от нашите клиенти, които са се обърнали. Реално това е един от мотивите на хората да се обърнат към фирма като нашата. Просто много хора се крият зад вратите и казват защо да плащам 10 или 12 лева, като другите ще съберат пари и ще ми платят разходите. Много егоистично звучи, но наистина това е действителността тук в България. Да, всеки се оправдава с тежкото финансово положение в момента. Нямам средства, като имам, ще плата и така се натрупват с години средства, които после стават много трудно събираеми. А какво се случва, ако все пак има апартаменти, които не желаят да платят при никакви обстоятелства? Ами, реално, какво се случва с тези апартаменти си го пише в закона. Да. Нашата политика на фирмата е да направим всичко възможно преди да стигнем на съд. Дори какво правим, за да не бъдат ощетявани коректните собственици в една етажна собственост. Ние заплащаме на некоректните частта, като в последствие през следващите няколко месеца ние заплащаме тяхната част, т.е. финансираме дадената етажна собственост и коректният собственик знае, че неговата част за този месец наистина е, например, 15 лева. Никой няма да дойде да каже, не стигате за да платим тока, трябва да ви съберем по още 10. Ние го поемаме това. Вече цялата ни методика на работа е изцяло съобразена с закона и ние имаме една вътрешна сигурност, че в крайен случай можем да си ги съберем в съдебен ред, колкото и неблагоприятно и натоварващо да е това за длъжника. Със сигурност. Как стои въпроса за хора, които имат апартамент в съответния блок, но не живеят в него от години, няма и наематели, просто е празен и заключен? Ами тези хора са доста трудно откриваеми по принцип. Дори голяма част от хората в самата етажна собственост не знаят кой е точно собственика. Да. Но какви са техните задължения по закон? Да. Техните задължения по закон са за да участват. Те не се освобождават от фонд ремонт и обновяване. Да. Тяхната част, тя трябва да се изплати, когато е гласуван размер на такъв фонд, съобразно притежаните идеални части на техния ремонт. Дали живеят там или не, покрива трябва да се оправи. Имота им трябва да бъде защитен по някакъв начин. Това е тяхно задължение по закон. Такса за управление. До сега управлението не беше, как да кажа, вкарано в нормативната уредба. Да. Сега с новите промени в закона за изменение и допълнение на ЗОЕС има така едно добро пожелание някакси да влезе този елемент от законодателя, да влезе в закона. Имат, както и трябва да бъде, тази домоуправителска работа е доста неблагодарна. Това може да го каже почти всеки домоуправител, който се занимава по един или друг начин с тая дейност. Колкото и мотивиран да е човек и да е добронамерен, доброжелателен, да използва лични контакти, връзки, ангажименти и така нататък, защото е решил да направи нещо за входа, винаги има някой от входа, който казва: ти имаш корисни цели, ако едно нещо струва 10 човека, успял да го направи за 6, той ще каже: то можеше
да се намери и за 3, Да. като пример. Можеше и без пари направо. Можеше и без пари, да. През дългите години, когато не е било прието да се заплаща за тази дейност,